С амбиция минималната пенсия да стане 467 лева започна дебатът за бюджета на държавното обществено осигуряване. Защото с подкрепата или отхвърлянето не само на бюджета на НОИ, но и на другите два бюджета ще разберем кой работи в интерес на българските граждани. От ГЕРБ атакуваха и попитаха откъде ще дойдат необходимите пари за увеличение на пенсиите. За нас е важно българските пенсионери да знаят през следващите години българската държава откъде ще осигури финансови средства за изплащане на пенсиите им. Питате откъде ще бъдат тези 1,386 милиарда осигурени? Ами от повишената събираемост, уважаеми колеги, от спрените кражби, от празните чекмеджета. Необходимите средства ще бъдат намерени, увери финансовият министър. Общо пенсиите като процент от БВП в България са 10,4%. Средно в Европа са 12,7%. Така че ние сме доста далече като общ разход за пенсии от средноевропейския разход. Обещаното от управляващите не е изпълнено, разкритикуваха бившите вече коалиционни партньори от Има такъв народ. Пари без реформи само ще задълбочат структурните проблеми на системата с оглед на изключително бързото намаление на населението. Неработеща пенсионна реформа видяха в предложените текстове от опозицията. С това, което предлагате, не виждаме нито анализ, нито система, да не говорим за цялостна пенсионна реформа. Увеличението с 10% на пенсиите от 1 юли не е нито справедливо, нито социално. За грешки пенсионната реформа призна и социалният министър Георги Гьоков. Пенсионната система е силно увредена. Да, силно увредена е от грешни политически решения, политически, а не експертни. Утре за гласуване в пленарна зала влиза на първо четене и бюджетът на държавата.